Защо точно решихте да се спрете на технически камък? Кое беше важно за вас да бъде плота от технически камък? Освен За че мен сте лично го виждали, да, че много сте го красиво. виждали. Изглежда по съвсем различен начин. Няма общо с нищо друго, което видяхме като алтернатива в масовите магазини за кухни, в които ходихме. Аз чисто за функционалността, нали, със сигурност Митко може да каже, то е много по... Събирахме доста мнения. Казаха ни, някои са капризни, намерете си хубав камък, който, нали, да не му ставате роби, да го надраскате, да трудно да го чистите и така нататък. Но в крайна сметка, просто от естетическа гледна точка, съвсем по различен начин стои монтиран. Да, това е Вие нещо, на място което... в склада успяхте ли така горе-долу да си представите как ще изглежда, като видяхте вече голямата плоча, която всъщност беше за вашата кухня? Както тя ти каза, Да. ние почти го бяхме избрали. Ние дойдохме с идеята за... Дори мисля, че и с тебе по телефона, като се чухме, аз ти казах, търся еди какво си, ти ги знаеше по имена всички, това, което много ме впечатли. Аз ти казах, търсим бял камък с леки нишки по него орнаменти. Ти директно с имена ми каза, отвори това и това и това, което, нали, много приятно впечатление. И да, искахме просто да завършика на кухнята. За нас кухнята беше много важно нещо. Казахме се, в кухнята не искаме да правим компромис, защото сме от хората, които обичаме да изкарваме всички заедно време в кухнята и да си я ползваме. Да си я ползвате. Но да, идеята наистина беше да не сме роби на нещо. Смея да твърдя, че колко вече 3-4 месеца абсолютно не сме роби. Напротив, даже. Много лесно Да, да, много. поддържа, Как както се преди малко поддържаш? казах, и куркума успях да изчистя, така Супер. че мисля, че да. Много хубаво.